Здравейте, аз съм Мануела и ще ви представя играта История по дума. Тя е вдъхновена от импротеатъра и се състои в следното. Подреждат се участниците в полукръг и последователността, в която говорят, се определя от начина, по който те са подредени. Темата се избира от участниците или евентуално от външен наблюдател или водещ на играта. Когато темата е измислена, започват участниците да измислят самата история, като имат право обаче да кажат само една дума. Който каже две думи, изгаря и останалите участници му казват къш. Ако участникът се замисли повече от 3 секунди, участникът отново, който е сбъркал, напуска играта. Целта е да можем да разкажем история заедно с по една дума, да си партнираме и също така да развиваме нашия речник. Баня с индийско килимче е вашата тема на историята. Индийското килимче в банята. Започваме от Стани с една дума. В банята имаше едно тъпо килимче. Индийско. И Един ден изгоря, го защото е много сложно. и веднъж до се изтъпели къщ. в банята. Индийското килимче и шведската мивка се скарват. Имаме драма. Депресия. Заповядайте, вие сте. Не благодаря. Те Веднъж се Ядосаха. и се скараха. много жестоко. Разделиха се. Защото Ту се скараха. лошо и много Зле. Идва сапун и полицайска четка за да почисти всичко и къщ. те веднъж се добрили, така че са приятели. Отново и са се приятели, защото са се добри.